В последния месец в управлението на ГЕРБ ДПС и на техния служебен кабинет ние се натъкнахме на един модел, който го бяхме забравили от близкото минало. Този модел се казва «Ако мине номера». Първият път, когато го тестваха «Ако мине номера», беше с детската болница. Ако мине номера, детската болница да е частна, и го прекараха през Министерски съвет. Ние на обяд излязохме веднага с реакция и вечерта това решение беше върнато. Втория път, ако мине номера, и това стана миналия петък, излязоха, че понеже инфлацията била по-ниска, пенсиите ще се качат с 10%. Правителството нямаше реакция в петък, нямаше реакция в събота, нямаше реакция в неделя след обяда. Ние излязохме и казахме, много добре разбираме какво се случва, не ви достигат парите в НОИ и се опитвате да компенсирате с по-ниски пенсии на хората. Реакцията беше мигновена от депутат на ГЕРБ, който даде наставление на министъра, понеже правителството си е тяхно. И сега се опитаха днес да кажат, че това решение е абсолютно било взето. Само, че ние много добре разбираме, че НОИ може да се събира много пъти и да взима всякакви решения. И затова днес ги задължихме. Така че и днес не мина номера. Сега следващото нещо, което се случва, ако мине номера, тока да се качи. АЕЦ изведнъж, Козлодуй решава да си качи цената на тока с 30%. Ние тръгваме да реагираме, веднага те решават, че и този номер няма да мине и се върнаха обратно. Това, което се случва в момента, е връщането към стария модел на ГЕРБ и ДПС. Модел, който ако мине номера, всички българи плащат. Но ние сме тук, за да не минава номера. И сега дори за тока, утре събираме подписи отново и ще направим изслушване на министъра на енергетиката точно по тази тема следващата седмица. Така че номера няма да мине. Но по-общо казано, в момента българските граждани и всички българи реално гледаме напред и виждаме два модела. Единият е на ниски социални плащания, ако мине номера, парите да отидат при нечии фирми. Другия е на една нормална европейска България, с нормален европейски модел, където неравенството пада, където всички социални групи не се чувстват изоставени, където икономическото развитие се качва и благата са споделени. Това е избора, пред който всички ние заставаме. И тук искаме да кажем много ясно на българските граждани. Ако ни дадете мандат да сме първа политическа сила, ние ще продължим в управлението на европейския модел, на една нормална европейска държава с работещи институции. Реформите, за които се борихме в последните месеци, ще ги продължиме със същата борба. Ако, и тук е важно, това не сте го чували, това, което ГЕРБ и ДПС предлагат, и ние видяхме пред кметовете на ГЕРБ и ДПС, вече се говори за общото управление. Кърджали щяло да има околовръстен път и да не се притесняваме, защото водача от едната страна бил Пеевски, от другата страна била така по-известната дама от ГЕРБ и нямало проблем. Знаете ли, това такова и Борисов, и Борисов бил най-добрият за премиер отново. Ясно искаме да заявим, че такова правителство ние няма да подкрепим след изборите. Така че избора е ясен. Или нормална европейска България, или правителство ГЕРБ ДПС, господин Пеевски, господин Борисов, господин Борисов да бъде официално премиер, просто ние такова нещо няма да подкрепим. Това беше и днешния ден се показва, че имаме различни визии за развитието на България. Ще видите, че тези визии са просто наистина коренно различни и ние ще продължим да се бориме за нашата визия, защото вярваме, че всички българи реално ще спечелят от това. И това, което виждаме, е, че 80% от българите, близо, голямо мнозинство, не са доволни от правосъдната система, не са доволни от образованието, не са доволни от здравеопазването, не са доволни от инфраструктурата. Значи около българската маса има мнозинство за промяна. Въпросът е следващия парламент това мнозинство да бъде тук. Благодаря.
Тук ще дам думата и на генерал Атанасов, но искам да кажа, че в нашата кампания, това, което ще видим и предполагам, че ще се случи в следващите дни, мръсна, компроматна кампания, записа го изслушахме внимателно и видяхме, че той е и рязан, и лепен. Другото, което видяхме, че се слагат имена, които въобще не са там. Примерно, Пламен никъде не казва, че е Пламен Бобоков. Няма такова нещо. Това е абсолютна инсинуация. Ще си дадете ли имунитета? И това, което обаче разбираме, че се случва, е нещо съвсем нормално. Ние сме заложили още в миналия парламент нашите реформи за службите. Знаеме, че тези хора много се притесняват от тези реформи и в момента е деня или седмиците, където те трябва да използват всякакви компромати, за да се опитват тези реформи да не се случат. Ще си дадете ли имунитета след катастрофата, която е със смъртен случай? Сега за катастрофата. Имунитета ще си дадете ли, защото той ви пази в момента? Само да ви кажа. Само да ви кажа, защото това за вас е важно да го разберете. Когато седите на задната седалка и сте на конферентен разговор и даже не знаете какво се случва с движението, попадате в инцидент, излизате, благодарение на пожарникарите и на хората от първа помощ, отваряте максимално бързо вратите, изкарвате дамата, която, слава Богу, днеска имаме добра новина, вече е в съзнание и комуникативна, успяхме поне тази жена да спасим. Много съжалявам, имам огромни съболезнования на близките, но по никакъв начин, и това беше толкова грозна политическа атака, да сте на задната седалка, да сте на конферентен разговор, да направите всичко възможно, да помогнете на хората, които са попаднали в инцидент, и това да се използва като мръсна политическа атака е толкова грозно и толкова ниско, че ме е срам от колегите, които го използваха. Господин Петков, по тази тема, колкото и да е деликатна, днес имаше няколко и акта от страна на служебната власт заради така нареченото преасфалтиране на този участък. Вие поинтересувахте ли се и какво знаете, защо е бил преасфалтиран този участък? Това притеснява ли ви за цялото разследване? Откъде идва цялото това нещо и така нататък? Знаете ли, аз всеки 3 часа и от след инцидента, единственото, което съм се интересувал, е за състоянието на жената. И единственото, за което съм се интересувал, е дали мога с нещо да помогна. Говоря всеки възможен момент с екипа, не само на болницата, а в интензивното отделение. Всичко друго, повярвайте ми, толкова е грозно. Как е възможно да се използва това за политическа атака? Най-малкото за хората, които са пострадали, че хората трябва да имаме едно уважение към това. По никакъв начин аз нямам никаква идея кой за какво асфалтира, как се асфалтира. Представете ли си да седите на задната седалка в колата, да не виждате даже движението, да няма инструкции за никакво бързане, за нищо. И по никакъв начин. И накрая да се опитате да направите всичко възможно. Аз прекарах и много благодарение на хората в болницата. С тях доста време, с невролога, с всяка една стъпка. Всеки ден се обаждаме, за да сме сигурни, че нещата се подобряват. Слава Богу, се подобряват и това е нещо, което е много хубаво. И още един въпрос. Господин Петков, още един въпрос само по предната тема. Последно, вие казвате, че такива разговори, за които се твърди в тези записи, е имало или е нямало? Говорили ли сте си с господин Василев по темата за финансиранията, за неофициален кеш, официален кеш? Това думи, които сте казвали някога, вие двамата ли е или не? Защото това остана малко под въпрос. Много ясно се каже. Текста, който го прочетохме и това, което чухме, виждаме, че те са манипулирани. Виждаме, че има рязане и залепване, има нелогични изречения. Ако се гледате, ще видите, няма да влезе в детайли, но има нелогични изречения. Другото, което е, инсинуации, че някакви имена, които ги няма. Някъде, примерно, да видяхте думичката Бобоков. Няма такова нещо. Да. Не, това, което са се опитали да направят, са да ни запишат наши разговори преди една година, да се опитат от тези разговори да сглобят нещо и да се опитат това да се случи след една година, точно в изборната кампания, за да я направят мръсна, гадна. И знаете ли защо? Защото нямат аргументи
за нормалния европейски модел. Нямат аргументи защо, какво се е случило с пенсиите на хората. Нямат аргументи защо неравенството по време на ГЕРБ за 10 години се е покачило и сме станали като една нормална, като сме станали като една ненормална европейска държава, като латиноамериканска държава, където малко хора имат цялото богатство. Те не искат да говорят и да си спомнят, че само преди 2 години имахме ББР, където 8 човека бяха взели над 1 милиард. Те не искат да се сещаме за стабилността, за язовирите, където бяха похарчени 500 милиона. Те затова не искат да се сещат. Защото когато се става дума за стабилност, аз не искам стабилността на нашите пари да отиват в малък брой хора, които са с имена като Вълка. Това ли е стабилността? Аз вярвам, че българските граждани не вярват в тази стабилност. Те искат промяна за по-добро. И това, което успяха да видят, че в двете управления, само за 8 месеца и 9 месеца, ние успяхме да променим икономическата мисъл на държавата. Хората не са по-добре, не са забогатяли, но са над линията на бедност. Това е пълна лъжа, че инфлацията изява всичките покачвания на доходите. Евростат го показва. Така че тук става дума да предопределяме в каква посока отива България. Едната е на компромати, на лъжи, на бедност, на инсинуации. Другата е нормална европейска държава с работещи институции, работещо правосъдие. Там, където не трябва да се питаме дали има някакъв проблем с еди кой си запис или с еди коя си катастрофа, защото мога да разчитаме, че има нормална правосъдна система. Знаете ли, че тази правосъдна система в момента и служби работят като компроматна машина? Това не е нормално. Господин Петков, ако ми... Господин Петков... Много се извинявам, имаме въпроси. Сега, може ли да се изслушваме, ако обичате? Аз имам към вас, вие сте журналисти, хубаво търсите истината, имам към вас един въпрос. Някой от вас не сети ли се да пита министър-председателя, който носи отговорност за работата на ДАНС? Ще възложи ли на ДАНС извършването на задълбочено разследване? Кой е този, който подслушва партийната централа на управляваща партия? Не, аз не знам кой подслушва. Въпросът е от това, че има конкретни публични факти от това, че има нерегламентирано подслушване на партийна централа. Едно време в Америка имаше Уотергейт, за който се отиде цял президент. В България има ли ДАНС? Или господин Главчев възлага на ДАНС извършване на проверки за негови действия? Господин Атанасов, много се извинявам, но ние ви очакваме с въпроси от известно време. Ние сме журналистите, имаме желание да зададем ние въпроси, не вие на нас да ни задавате, тъй като все пак... Не, аз ви благодаря, но съм длъжен да поставя към вас този въпрос. Благодаря. Вас интересува ли ви дали има пробив в националната сигурност за това, защото е подслушвана партийната централа на една политическа сила, която е на власт на всичко отгоре? Обаче, ако може от да... От кого е даден записът, трябва също да се изясни. Благодаря ви. Ма аз ви благодаря, моля ви. Имаме въпроси. Господин Петков, моля ви. Благодаря ви.